вратата ли да ви пишеш? Затвори. Само там ще имате картинките, че е много разходно. Добре, добре. Давай, нали, от така ти не е добре, такъв ти влизиш на макината, обаче като чакай, спи се малко. Гледай да така. Айде сега нагоре. Да, нагоре, поглеждай към камерата. Да не си на само гърба. Как гърба, бе? Как гърба? И ще пазя, ще избягаш докато е тук, докато е тук да го снима, поне както е седнал. И хванете другите работи. Моля ви се... Нищо да е спокойно. Не боли, не боли. Не боли, не се притисна, не боли. Не разваляйте всичко. Просто не боли. Айде, дай бе, по-спокойно ще. Мраво. Така. Той кой ще го може да правя някаква история? Ще ми разправиш, аз ще го Каква история ти разправиш? Аз съм специално предаване бе, човек. Гледа се от целиот Знам те бе, гледала съм те. Сега почна. Гледай го. Гледал съм го и като че с баща ти. С баща ти. Лоджийски бивалици и небивалици, ще направя рибарски бивалици. Цетка ще е голяма. Аз не ги мера така от тук. Такива му бяха очите. Дай. Стига толкова се снимавате. Тези картинки тук, които Мене съм, Йоана съм, искам тук да хванеш въгъл. Може да съм. Ай тук. Аз ще ти кажа. Голяма работа. Трябва за 3 години влизаш нещо. Влизаш с зеници. Аз очаквам, че ще платиш. Кой ми дистанцира? Направим едно интервю. Едно представяне за камерата. Програма култура. Ще му направим едно представяне. Едно представяне ще му направим. Значи ще му закараме после това. Аз не се да много. Сега най-малко да се дъпнете насам да мога да снимам към камерата, кажи довиждане хората. Към камерата? А така, към камерата, кажи довиждане, благодаря, че дойдохте. Много успех, много успех. От тук много до начало.
Малко да се зъбите, проблем трябва да спира зъби, но с микро може да го спира. Нещо да зъбите, колкото са мисля, имате проблем и работа. Това картина да спри презерна, се няма. Да не би да тръгвате, чакай да... Що е? Коля, някой от твоите приятели да кажат да вземат ръчнички пред микрофона. Да те поздравят, това обаче те си тръгват и гледат. Заради това желая ви здраве, успех, влаги, беше удоволствието изцяло за нас. Всичко хубаво, да. Живот и здраве, да. Виждали, приятна вечер. Виж, за нас той си правил кефа, докато ги рисуват картините, че вижте кефа. И ние имаме удоволствие, нали? Всичко хубаво. Аз докато те да върши работа, трябва да го носиш биче и се няма да не Може да му духта, бе. Айде, не се оплаквайте, както за ръка става. Жаля с мама. Сега ще да ми се чакай малко. Яко донеси. Да? Ама да не... Ти кажа, пробвах един път, на 20 април реших, че все пак би трябвало да се изпикая. Станах, изпиках си път, и си фирих. Ще почна работа. Като ръките да циквали. Казани, че са идвали от София, при него са му сказали, че това е някакъв... Може само едно винце да се пие. Не знам кой ни трябва да има тук така по-висок реален. И там в минимума е $15. И това е на оговорка, ясно? Да. Не пиши какъв съм по народ. Не е само на всички българи. Така е бадашка. Нещо ми кажа, но аз на народно. Какво значи народно? От едно време. Знаете, тогава ще мълчат и ще слушат. Другата година ще мълчат. Ако ние наши Виж пилотаж. Виж, Иванче, виж, Милче. Виж,
Russo. Русский. È italiano. È un modo di approcciarmi per dare a dimostrare alla gente che io sono capace di cantare in più lingue. Преди по-малко от час открихме юбилейна изложба на пловдивския художник Никола Вичев. Изложбата се намира в ресторант Старата къща, който функционира и като галерия. Изложбата е представителна за автора, тъй като включва портрети, създавани не само в последните няколко години, но и някои творби, които са характерни за него, които са представителни за неговото творчество. Творби, които бих трябвало да наречем, аз така го и нареках на откриването, жалонни. Авторът е един безусловно много добър портретист, човек, който се умява да влезе под кожата на портретувания и да направи от чисто и просто вярното му изобразяване един не само физически, но и психологически портрет. Персонажите му са различни. Те са персонажи от историята, персонажи от съвременността. Един от персонажите е съпругата му. Това вече е ясно как е избрал. Той е избрал за цял живот. Колю, а как си подбираш другите персонажи? Как? Да знам аз как. Просто ги избирам. Вихре, как да ти кажа? Харесва ми персонажа, грабвам го, рисувам го и точка. Ето това значи сърцето ти го избира. Да. Просто аз не мога да ти го обясня с думи. Не мога да го кажа с думи. Така отвътре идва и това е. Всъщност и сърцето му ги рисува, защото не само ги подбира, но и ги рисува, защото портретите са наистина много проникновени, много истински. Това са портрети на живи, истински хора. Хора, които ще срещнем всеки ден, ще познаем, ще обичаме. Хора, които заслужават да бъдат портретувани. В историята на изкуството има много портрети и в течение на времето те са станали начина да опознаем нашето минало. Някога в големите кметства в Европа винаги са стояли портретите на всички кметове. И днес познаваме своите предшественици и хората, които са направили нещо за страната ни, по това, че те са оставили за своите потомци своя портрет. Портретът е нещо, което не може да бъде заменено от фотография, не може да бъде заменено от словесно описание. Той е един контакт на художника с портретувания, един контакт, който е сякаш за малко, но всъщност остава за цял живот. Иска да кажа отдеве, че аз не ги програмирам нещата. При мен нещата не са така програмирани. Просто спонтанно се раждат тия неща. Връзката между мен и модела. Всъщност то така и трябва да бъде, защото тя и любовта е нещо, което възниква спонтанно. Просто да кажа, това ми харесва, аз не ми харесва, просто трябва да го нарисувам това. Така. Отвътре трябва да даде. Ти знаеш, ти си художник. Да, знаеш, и то за това става, защото е дошло отвътре. Иначе, не те ли штракне отвътре нещо, значи нищо няма да се. Няколко хубави думи за тази искрица, която штраква. Искрицата, която припламва и създава творбата, за да имаме завинаги. А сега да попитаме музата, вярната спътница, Пенелопата на Колю, която винаги е до него, винаги е така помощ, винаги е едно добро приятелско рамо. И да я попитаме тя как смята, лесно ли се живее с художник най-напред? Мога ли да отговоря в стихотворна форма? Можеш, разбира се. От мен има един подарък, един триптих в словото. Тоест на крилете на моята душа, която лети стремглаво и което започва така. Внезапен ураган е твоето пристигане. Дъхът на бурята връхлита.
Вълнолом си ти, а аз вълна в скала разбита. Вулкан си ти и лава, порой, море и айсберг в океан. И факел, няма мярка. И все към те плетя, над пропасти скопнеш, и все безумно вярна на безкористен стремеж. В надпревара лодежка се губим. Ти си водата, която тича, аз съм вятърът, който бяга. Въздух съм, който е жаден, капка си малка дъждовна. Ще се втурна през тебе в пустинята да те обичам. Това исках да му посветя и за празника, и за съвместния живот, и за слънцата деца. Нямам предвид само нашето, но и всички дечица. Всички мили малки слънчица, които очакват пред Коледа празниците и звездичките. Най-милият подарък от дядо Коледа. Просто искам да пожелая в този момент на всички щастлива и весела Коледа, разбира се, с Божията помощ и с любовта към Исус. Амин. Амин, да. Няколко думи. Бих искала да кажа своето впечатление от тази прекрасна изложба и от този човек, който аз лично не познавам, но виждайки картините му, получавам една представа за неговата така психологическа нагласа, за неговата възможност да прониква в другите психологически да ги изучава. И за да не бъда многословна, бих искала да кажа, че аз също съм художник. Много ми допада неговото творчество, неговия почерк, неговия стил, но дори да не бях изобщо компетентна в тази сфера на изкуството, бих казала, че неговите неща, който да ги погледне, може да ги оцени като една класика. Някои от портретите му действат като класика от миналия век или дори бих направила сравнение с някои картини на малките холандци в портрета специално. Може да не съм права, но на мен така ми се струва. Сега срещу мен стои един портрет, който няма рамка даже, но е толкова изчерпателен в проникването на духовния облик на този човек, че аз си мисля само това, че не би могло да бъде друго, освен една класика, и този портрет би останал сред една галерия от какви ли не стилове в изкуството. Сигурно за векове. Това и мога да кажа. Мариана Анастасова се казва. На моя приятел, художника Никола Вичев, пожелавам дълги години творчество и здраве и само красиви и достойни неща, какъвто е самият той. Представяме ви една от легендите на Пловдив и на българската живопис, художника Данчо Данев. Данчо, няколко думички за Колю Вичев, за неговото изкуство, за вашето приятелство. Първо искам да благодаря на щастливия случай, че днескашният ден е ден на Николевците. Това значи, че днешният ден е напълнен с едно друго съдържание. Да видим Твореца Колю да видим Колю Вичев в една форма, в която едва ли някой би се напънал да се изрази. Той прави една галерия на видни наши творци. Но онова, което мен ме стъписа,
Това, което мен ме респектира, портрета на Кемал Паша, Кемал Ататюрк. Долу е, ще го видите. Това е един държавник, който минава границите не само на Турция, минава границите и на Европа. Защото един държавник, който се нае в оная ситуация, в оная безметежност политическа, да направи реформи, да сменя правопис, да сменя фериджата, да сменя брадатите сенатори в турският сенат. И искаше много кураж. И Кольо намери изразното средство да го нарисува така, че той наистина да остане вечен в не само нашата, в европейската история. Това нещо ме вдъхнови и само с една огромна благодарност към Кольо. Ами, вижте всички тези портрети, които не ограждат. Кольо ги напълни с вътрешно съдържание, а не всеки художник може да постигне това, което Кольо направи. Не всеки художник може да каже през името на автора, но не през име само така, като обикновено човешко име, а през името като творец. И това именно, тази именно изява на Кольо мен ме накара тази вечер да се чувствам много щастлив и много доволен, че наистина нашия приятел Кольо представи себе си и своята визитна картичка на едно много високо ниво, за което ние с благодарност ще се спомним и за него. Да е жив и здрав. Като представител на клуб Младост искам да споделя удивлението си и задоволството от това, че присъствах на тази изложба, която освен всичко друго, което каза господина преди мене, означава и символизира нашата история, нашата българска история. И това е нещото, което най-силно ме е впечатлило. Благодаря, че присъствах на тази изложба. Благодаря, че има такъв творец, който е подготвил. Тези думи, които чихме от Веска Карова, ще се обърнем към господин Христо Казашки за поздрави на домакина. От името на редакцията на вестник Пловдивски недялник и от екипа на вестника, чийто главен редактор съм, да отправя искрените си поздрави за това, което ни показа и което е направил в магията на изкуството нашият приятел Кольо. Той е чест гост на нашето издание и аз за първи път тази вечер разбрах нещо, което е така много важно, че Кольо притежава една магия да показва нещата в такава дълбочина, в такава топлота, толкова хубаво да поднася в творческия план тези портрети, тези хора. Защото всичко това, което той е направил, мен пределно ясно беше още преди, когато започваше работата си, че ще направи нещо хубаво. Но той надмина очакванията на всички. Неговата сърдечност, неговата душевност и виталност ни даде възможност тази вечер да разберем, че пред нас с това, което той показва тук, в тази изложбена зала в Буйко, че той притежава едно невероятно сърце. Едно невероятно сърце да дава на образите много топлота, да дава живот, такъв какъвто малко творци могат да го правят. И точно за това аз смятам, че Кольо е едно голямо име, както в Пловдив всъщност имало доста имена и има доста големи имена. Преждеговорившия преди малко също е едно от големите имена на този град, но аз смятам, че Кольо със своята образност, със своята човечност, със своята дълбочина на извайване на образите, доказва себе си като човек, който ще остане в историята на Пловдив, ще е историята на творчеството, в историята на града, като цяло и всички негови почитатели и фенове не само се радват на това, което той показа, но те първа ще оценяват още повече това, което ще направи и занапред, защото тази възраст, която той днес откри своята изложба, 55 години, е зрелата възраст. Тя ще му позволи и занапред ние да се радваме на нещо още по-добро. И аз смятам, че всичко това, което той сега показа, е онзи голем мост, който ще ни кара да го заобичаме още повече и да се радваме на неговите и тепърва
по-големи и по-вълнуващи творби, които не напразно, аз съм сигурен, ще намират не само чудесен прием в Пловдив и в страната, но и далеч зад пределите на родината. Благодаря му още един път на Колю, от името на екипа, от името и на редакцията, от името на журналистите на Пловдив. Благодаря още един път. Ана Данева. Благодаря ти, Колка. Тази вечер дъхът ми спря. Ти си за мен един голям българин, който ме накара аз да се развълнувам до такава степен на твоето творчество, на твоето богатство, на твоите възможности. Днес за мен е един голям празник. Такива творци като тебе са малко. Няма да говорим за амбулантната търговия, разрешете ми да кажа това нещо, където седи по площадите. Но за мене ти ми накара да погледна тези българи в това твоето творчество, което за мен е гениално. Аз не съм художник. Аз съм един обикновен българин. Много ти благодаря. И пак ти казвам, дъхът ми спря. От тази вечер в моето сърце топти нещо друго. Че аз, обикновената българка, ти ме накара да бъда много голяма. Да вярвам в моята родина, това, което ти си сътворил, това, което ти си направил. Бъди жив и здрав, още дързай. Ние всички те обичаме. Благодаря ви. Не искам това, което ще кажа, да прозвучи официално, изкуствено, приповдигнато и така нататък. От колко време се познаваме с теб, няма що да ги присмятаме, нали? Да. И доста време не бяхме се виждали. Ти онази вечер в автобуса половин час ми говори за Ататюрк. Сега, трябва да ти кажа, че много приятно съм изненадан от теб. Много приятно съм изненадан. Не за това, че аз не съм мислил, че ти си творец, че можеш да твориш, да рисуваш и така нататък. Ако направя някакъв разбор от моя гледна точка, ти знаеш, че аз съм фотограф. Освен певец и освен рибар, както и ти. И фотограф съм. Да ти говоря за контржури, за светлосянки и така нататък. Ето, тук бих могъл да намеря. Изненадаме, специално бих искал да изходя от портрета на Ататюрк. Това, че една огромна личност, като Ататюрк, както ти си се заровил в литература за него, така аз пък съм чел за него преди 25 години и ти ми припомни онази вечер. Той е наистина една огромна личност. Ти си го приземил. Ти в този портрет, сега не знам, ти и други си рисувал за него, предполагам, че... Много съм рисувал. Да, не знам тази поредица как би могла да се нарече за Ататюрк. Ще намеря термин. Поредица от портрети? Не, има термин, аз ще го намеря докато говорим, няма значение. Но ти си успял тази голяма личност да я приземиш, да покажеш, че това е човек като нас. И доколкото ти познавам стила, последните неща, които съм виждал твои, някъде преди 10 на 15 години. Те бяха на друга тема, да. Не само друга тема. И като стил, като изчистеност на композиция, на колорит, на светлосянки, по-други бяха. По-своему пак силни, но ти тук достигаш до една зрялост. Една зрялост наистина. Сега, ето както например е на Милчо Левиев портрета, там преобладава репортажния маниер. Както би го направил един фотограф, ето, така е. Обаче в двата портрета на Буйко вече има нещо обобщаващо. Тук също. Тук има психологизъм, има висота на идеята. Аз без да знам кои са тия хора, знам, че това са... Байвана Рабаджи. Ето, аз не знаех. Виждам, че това са хора, извисени от една идея,
без нещо да пише отдолу. Ето, това е изкуството с голяма буква. Сега, Колю, аз се надявам от тук нататък ще бъде банално да ти кажа, продължавай по този път. Защото ако така продължаваш, това е една закостенялост вече. Напротив, трябва да има развитие. И ще има. Аз съм абсолютно сигурен. Ти кажа, това е Божия работа. Всичко това е... Ето много точна дума. Това Божа работа. Божия работа. И ако човек е в вярата, всеки човек, в вярата, не да бъде само религиозен човек, а просто трябва човек да вярва. Да вярва в какво? Да вярва в Бог. В Божиите неща. Ето, сега, това се връзва много добре с това, което мислих накрая да ти кажа. Не вярва, малко трудно, нали така... Тук по-точно става дума за Божията искра, която гори във всеки човек. Стига той да се умее да я откри в себе си. Гори, то е дадено, заложено е във всеки човек. Ама и доброто и злото е заложено. Разбираш ли? Да. Това е и тема много е важно човек, нали, в коя посока ще отиде. Просто, виж, човек има правото на избор, бе. Правото на избор. Да избереш това или това, доброто или злото. Нали? Ти просто избираш сам. Нали, виж колко демократично, а? Да, разбира се. Значи, сега... И ти просто избираш. Той път ли ще фане, или той път. Или с Бога ще бъде, или с дявола. Ти не можеш едновременно с двамата да бъдеш. Сега, в твоята интерпретация, това е, че ти, имайки предвид доброто, смяташ така, че трябва да развиеш в себе си творческите сили, които да оставят нещо добро на хората. Така. Такъв смисъл ли говоря? Точно така. Сега, мислих накрая да ти кажа, сега този разговор може да продължи много. Може, и да стигне до не знам къде. Обаче, ще стигне до не знам до къде, ако да речем ние сме противници. Може да стигне. Или пък може и да не стигне, защото не противници, ако ти си противник, а просто обвинители на мисли. Един спор, но ние сме единомишленици в случая. Казвам ако. Ако ти случайно си ми противник, аз просто ще си кажа... И да няма спор, ще има... Пак ще има полза от това, което говорим. Няма да има спор. Няма да има спор, но... Моето мнение дори да сме единомишленици, има нюанс. Ти ще кажеш, че нещо може да се постигне по този начин, аз мога да кажа, че по друг начин. Сега в случая, не знам дали някои, които са говорили преди мен, са успяли да изразят афинитет, пиетет и благодарност към хората, които са ти помогнали да осъществиш тази изложба. Защото, нека да си припомним, че най-голямите художници, творци, става дума и за Микеланджело, и за Вагнер. За художници, извинявай само. Не само за художници. Творец е само Бог, аз така признавам нещата, така ги разбирам нещата. Ето сега, пак ще задълбаем някъде, където... Но, така е за мен. Не биха минали, няма да има голями произведения на изкуството, ако ги няма меценатите. Ако няма тези, които ще помогнат и ще импулсират твореца в даден момент. И материално, и морално. Но, Къньо, това е даденост, бе. Разбираш ли? Разбирам те, обаче ако ти сега... Ако ти си вкъщи и почнеш да рисуваш, това е Божия работа. Без да има за кого, твореца иска публичност. Иска някой да види това, което той твори. Но точно така. А кой ще ти помогне? Особено при тази тежка ситуация. Да. Но ти, примерно, ти си добър човек. То ти е дарен. Да. Ти ми помагаш. Решаваш да помагаш. То ти е дарено на тебе. Да. Добре. Ти не си сатана. Добре. То ти е дадено от Бога. Но както на мен ми е дадено оттам. Нека да, ако искаш да не се задълбаваме тук в тая тема. Ще стигнем до теологията и до къде ли не. Да говорим за... Аз исках в този разговор... Да говорим за добрите хора просто, за добрите хора, които помагат. Аз искам с това, което казах до сега,
да ти дам един импулс. Да, благодаря. Първо. Да. И второ, да благодаря на тези, които са ти помогнали, за да сътвориш тези неща. Също благодарих И худеви. да ти помогнат да се експонират, евентуално да се пласират и за теб да има, да се създадат едни предпоставки за нещо по-нататък. Нека да го има. Предполагам. Цялата е купена. Тя е купена вече. Ето, тези няма да ги споменаваме, кои са, ти си знаеш, но нека да благодарим на тези. Защо да не ги споменаваме? Аз вече споменах. Да, ти си казал. Аз съм казал. Добре. Това е Янко Бойоклиев. Янко Бойоклиев, Бойко. На човека на Бойко. Окей, добре. Благодаря. Благодарих на всички, които ме почетаха тази вечер в този студ. Да дойдат. Тя лъзгавица вънка тази полиция, да дойдат тук толкова много хора. Много приятно съм изненадан. Много приятно. За тази промяна, това минаване в нещо друго. Така е, да. Не в коренно различен стил, но в едно съзряване. Едно съзряване на техниката и на изразните средства и на философията. На очовечаването на тези герои, които ти си притворил. Да, разбирам те. Благодаря ти, Коро. Мерси много. Само, че това пак ще ти кажа. Това пак не е чисто моя работа. Виж ли? Хубавото е от Бога, който съм направил, а лошото е от мен. Ако има лошо. Той е от мен. Останалото, така е. Аз пък така го разбирам. Добре. Нека да има повече такова. Нали има лошо, няма, нали? Край. Послушнете още един път, сигурнете още един път. Айде. Да, все така, да се представиш. Страхотен колорит. Всичките работи, които видях така много. За Колю винаги мога да кажа хубави неща, защото познаваме се от едно време и как постепенно, системно той се е така изграждал да стигне до едно озряване. И то съвършено. Много ми харесва тия платна, които видях оттатък и тук, направи ми впечатление така доста силно. Коренно променен. И поначало той работи винаги в топла гама, защото душата му е топла. Той не обича мастилни работи. Той обича грейшиците, които излъчат огън. Да. Колю, благодаря ти, точно. Пожелавам ти все така напред. Жив и здрав да си. Благодаря. Гледай. Няма да те питам как се чувстваш тая вечер. Празникът си е празник. Пожелавам ти от сърце да си жив и здрав. Весело посрещане на новата година. Честито за тази хубава изложба, която направи. Да бъдеш портретист. Това е, според мен, една голяма дарба. Пожелавам ти на добър път и винаги картините ти да излъчват това, което аз мога да усетя. Дано и другите хора да усещат като мен това, което носи твоите картини. На добър път, Коля! Искаше ми се още един човек да присъства днес на тази изложба. Съжалявам, че той е ангажиран с турне в Германия. Да му пожелаем и на него честит рожден ден. Чакаме го и е Милчо Левиев, разбира се. Честит рожден ден е на Милчо. И на теб, Колю, честит имен ден. Днеска е по стария календар Никулден. Радвам се, че това съвпада с твоята юбилейна изложба, с твоята годишнина и твоя имен празник. Още веднъж честито, Коля.
ви в зала 2 на Националния дворец на културата София. Вие присъствате и ще участвате в телевизионното супер шоу Невада! Време е да започваме. За мен е удоволствие да поканя пред вас вашата любимка, водещата Ася! Благодаря ви. Благодаря ви от сърце. Добър вечер, дами и господа. Има ли в залата човек, който днес има рожден ден? Нека дойде на сцената. Добър вечер, Петър. Вярвам ви. Удостоверявам с паспорт. Той удостоверява. Петър, откъде сте? Хайредин, Врачанско. Много добре. Супер шоу Невада ви честити рождения ден. И по този случай ви подарява холна гарнитура. Честит рожден ден, Петър! Бъдете жив и здрав! Можете да се върнете на своето място. Дами и господа, време е да разберем и кой е дошъл от най-далечната точка на България, тук в залата на Супер Шоу Невада. Добър ден, представете се. Казвам се Шевал Шифринифил. От град Силистра съм и съм дошъл в Супер Шоу Невада. От град Силистра. Момент, има ли зрител в залата, който да е дошъл от по-далечна точка на България? Няма. Откъде? Кърджали е по-близо, за съжаление, така че господине, честито вие печелите пишеща машина. Това е специалната награда на Супер Шоу Невада за вас. А сега внимавайте! Има ли в залата сред вас хора, които са тук над 10 пъти? Елате на сцената вие, господин, елате, да. Откъде сте, Асен? Асен Янков Арсенов от Лом. От Лом? Да. Вие явно сте голям почитател на Супер Шоу Невада. Ето защо ние ще ви направим подарък. Получавате соко и стисквачка. Честито, Асен! Можете да продължите да се забавлявате. Дами и господа, удоволствие за мен да ви представя момичетата Невада. Както винаги в чудесно настроение, Ива, Ирина, Мирела, Галина, Лили и Свилена. Благодаря ви, дечица! Благодаря ви от сърце за цветята, балоните, подаръците. Благодаря ви за посрещането. Момичета, започваме състезанието.
И сега е време да чуем имената на първите петима участници. Господин Невада, очакваме вашият глас. Първият участник е Георги Костов Андрейски. Георги, заповядайте за първа състезателна катедра. Вторият участник е Радко Лазаров Дамянов. Радко, за вас е втора катедра. Миглена Симова Кисьова. Меги, вие ще се състезавате за трета катедра. Очакваме четвъртият. Четвъртото име е Маринела Димитрова Илиева. Нели, заповядайте за четвърта състезателна катедра и очакваме петият. Това е Ралица Петрова Георгиева. Добър вечер, Рали. На колко годинки си? На 9! На 9. За теб ще се състезава кой? Баща ми. Баща ви. Заповядайте, Петър. Зад пета катедра Рали ще ви изчака на своето място. Започваме с наградите. Тази вечер, освен талони от игра Невада, всеки от участниците ще получи по един брой на списание TV+. Списание TV+ излиза 2 пъти в месеца. В него вие ще откриете пълната телевизионна програма на Канал 1 и Ефир 2 за 2 седмици, както и програмата на 12 от най-гледаните сателитни програми. В списанието ще четете интересни вести от сферата на киното, модата, музиката. Девизът на списанието е "Нашият плюс е, че нямаме минуси". И нещо във връзка с това. В броят на списание TV+ от 23 февруари ще откриете играта Талони, Невада. Участвайте в тази игра, очакват ви големи награди. Продължаваме с играта "Познай теглото на предмета". Ще ви припомня регламента. Ние ви показваме предмети, вие трябва да познаете точното им тегло. Участникът, познал точното тегло на показаният предмет, го печели. Ако няма такъв между тях, то състезателят с най-близко предположение до вярното тегло, без да го надвишава, продължава играта във втори кръг. Подгответе се за първият предмет. Ще видите холна гарнитура, предоставена от дизайнерска къща "Пластика". Не е тайна, че мебелите определят стандарта на вашия дом. Изберете удобното, изберете красивото, изберете мебелите на дизайнерска къща "Пластика". Световно качество, мебели за всички вкусове, изработени по поръчка. Стилни, елегантни, комфортни. Всички твърдят, че предлагат най-доброто. Ние ще ви го докажем. Раковски номер 68, столицата, е царството на кожените мебели. Посетете магазините на дизайнерска къща "Пластика". Само с мебелите на "Пластика" ще направите вашия дом оазис на уюта и спокойствието. Дизайнерска къща "Пластика" търси дистрибутори в цялата страна, както и квалифицирани тапицери, дърводелци и мебелни специалисти. "Пластика" – лукс и изящество. "Пластика" – царството на кожаните мебели. За контакти: София, улица Раковски, 68, телефони 80 99 99, 80 63 42 и телефони в Русе 22 14 96, в Пловдив 45 30 38 и в Бургас 2 49 13. Да чуем предположенията за теглото на цялата холна гарнитура. Кажете, какво мислите? Колко килограма е холната гарнитура? Холната гарнитура 50. Моля, запишете върху
Таблото, вие, Радко. 65. Благодаря ви, записвайте, Меги. 37. Нели. 60. Петър. 50. Дублирате се, трябва да повторите. 45. И 45, мисля, че... Не е казано, запишете 45. Дигнете таблата си, моля. 50, 65, 47, 60, 45. Моля, задръжте таблата си. Точното тегло на гарнитурата, дами и господа, е 96 кг. Най-близо до това тегло, без да го надвишава, е Радко. Виждате неговото предположение. Той е предположил 65 кг. Вие продължавате във втори кръг. Радко, последвайте Лили. Ние очакваме следващия. Това е Илонка Тонева Цветкова. Илонка, заповядайте за втора състезателна катедра и вие ще получите 50 талона от игра Невада и един брой на списание TV+. Продължаваме с вторият предмет. Ще видите бойлери, предоставени от фирма Балмакс. Тази вечер Балмакс представя 80 литров хоризонтален бойлер. Балмакс е официален представител на немската фирма Стибел Елтрон. Това е европейският лидер в производството на електрически бързо нагряващи бойлери. Балмакс предлага на нашия пазар бойлери на фирма Стибел Елтрон с обем 5 и 10 литра и бързо нагряващи бойлери с вместимост 50, 80 и 100 литра. Те са хоризонтални, вертикални и подови. Бойлерите Стибел Елтрон са с меден нагревател и с надеждна термична изолация. Те имат анодно-магнезиева защита срещу котлен камък. Бойлерите Стибел Елтрон могат да запазят топлата вода цяло денонощие. Балмакс е официален представител и на фирмата Термитрон, производител на бойлери за постоянно течаща вода. Моделите са с мощност 5, 6 и 7 кВт. Гарантирана е 70 на 100 икономия на електроенергия. Бойлерите на Балмакс ще намерите в магазините за електроуреди в цялата страна. Осигурени са монтаж, гаранционно и следгаранционно обслужване. Балмакс ще реши проблемите ви с топлата вода. За контакти София, телефон 72 86 17 и 72 59 50. Факсът е 738232. Фирменият магазин на булевард Евлоги Георгиев 97 столицата има телефон 87 53 80. Трябва да познаете теглото на 80 литровия бойлер. Да чуем предположенията. Георги, вие. 25. Моля, запишете Илонка. 35. Меги. 17. Записвайте Нели, вие. 3. Петър. 24. И вдигнете таблата си. 25, 35, 17, 30, 24. Дами и господа, точното тегло на бойлера е 27 кг. Най-близо до това тегло, без да го надвишава, е Георги. Той е предположил 25 кг. Георги, вие продължавате играта ни във втори кръг. Моля, последвайте Галина, а ние с нетърпение очакваме следващият участник. Това е Виктория Генчева Георгиева. Виктория, първа състезателна катедра е свободна и ви очаква. Вземете своето място и изберете 50 талона от игра Невада. Получавате и брой на списание TV+. Третият предмет тази вечер е сокоохладител, предоставен от фирма Аделина. Вие вече познавате фирма Аделина с голямото разнообразие от тон колони. Тази вечер фирмата предлага на вашето внимание сокоохладител от Латвия. Капацитетът в двете вани е по 15 литра и е предназначен за охлаждане на безалкохолни напитки и натурални сокове. С сокоохладителя от Аделина ще почувствате прохлада дори в най-горещите летни дни. Цената е достъпна. Гаранцията – 1 година. И това не е всичко.
Фирма Аделина е официален представител и вносител на линейки, лекотоварни и пътнически автомобили от Латвия. За контакти: Пловдив, телефон 27 26 54, София, телефон факс 70 32 09 и магазинът в София на булевард Драган Цанков 23А с телефон 72 72 25. И сега е време за предположенията. Вие, Били. 23. Моля, записвайте. Илонка. 15. Меги. 14. Нели. 20. Петър. 16. Запишете и вдигнете таблата си. 23, 15, 14, 20, 16. Дами и господа, точното тегло, задръжте. Точното тегло е 32 кг. Най-близо до това тегло, без да го надвишава, е Вики. Предположила е 23. Вики, вие ще продължите играта във втори кръг. Моля, последвайте Ирина, а ние очакваме следващия. Аделина Ангелова Станишкова. Ани очаква ви първа състезателна катедра. Тя носи късмет тази вечер. Заповядайте и изберете 50 талона от игра Невада. Получавате и списание TV+. Предстои да видите предметите, предоставени от фирма Текомекс. Радиатор и бойлер. Текомекс ООД е изключителен представител на гръцкия завод Стии. Предлагаме на вашето внимание 80 литров бойлер и красив и функционален радиатор за баня и кухня. Радиаторите се изработват в различни размери и цветове в зависимост от желанието на клиента. Текомекс предлага още електрически бойлери Steam Original от 5 до 80 литра, хоризонтални и вертикални, комбинирани с парно или с дърва. Бойлерите са изработени от 2,5 мм ламарина и са два вида – глас и супер. Метални котли за отопление изработват се по желание на клиента. Слънчеви бойлери от 100 до 200 литра, изключително икономични, с възможност за специални поръчки. Индивидуално парно отопление от 25 000 и 35 000 килокалории. Компактно изпълнение с размерите на пералня, което включва горелка, помпа, разширителен съд и командно табло. Печки Кикис с твърдо гориво, красив дизайн за готвене и отопление. Фирма Текомекс гарантира оригиналността и качеството на продуктите на Стии. Търсете Текомекс. Всеки продукт, закупен или поръчан в Текомекс, има гаранция от 3 до 15 години. Текомекс извършва бърз и качествен монтаж и осигурява следгаранционен сервис. Искате ли да бъдете спокойни? Купете качеството на Текомекс. За контакти телефон 45 24 73 и телефон факс 47 40 87 София. Трябва да познаете теглото на бойлера. Да чуем предположенията. Ади. Килограма. Запишете, Илонка. 60. Меги. 47. Моля, записвайте, Нели. 55. Петър. 38. Много добре. 35, 60, 47, 55, 38. Всеки един от вас е надвишил теглото. Затова, моля, направете нови предположения. Да, записвайте нови предположения, които да не надвишават 35 кг. Вие, Ади. 20 килограма. Вие. 25. Записвайте, Меги. 22. Нели. 27. Петър. 26. Така, дигнете таблата си. 20, 25, 22, 27, 26. Задръжте таблата си. Точното тегло е 31 кг. И най-близо до това тегло, без да го надвишава, е Нели. Нели, вие сте предположила 27. Продължавате играта във втори кръг. Вие напускате състезанието. Благодаря ви за участието. Заповядайте отново при нас. Дами и господа, с финала на играта познайте теглото на предмета. Завършваме първи кръг. Ще продължим след малко. Max
Magnet Jeans. Jeans in finest outwear, selected for active people. Свегета се яде по-добре. Във втори кръг на Супер Шоу Невада сме. Да поканим участниците, които ще продължат състезанието в този кръг. Заповядайте. Тази вечер това са Радко, Георги, Вики, населе да ги очаква Нели. Всеки от тях ще получи по 100 талона от игра Невада и всички награди, съдържащи се в тях. Докато те направят своят избор, да видим какво е подготвил Тони за нас. Дами и господа, посетете 10-та палата на пролетния Пловдивски панаир и фирма Синхрон Инвест, за да се уверите в качеството на Атлантик. Дами и господа, отново при нас тази вечер е фирма Станко. Да видим какво ни предлагат днес. Вие искате да купите мебели. Вие искате да обзаведете красиво своя дом. Побързайте! Обадете се на телефон 25 86 73 на фирма Станков по Журище. Там ще намерите вашите удобни, меки и комфортни мебели с красиви дамаски на достъпни цени. Вие вече познавате стила и моделите, които произвежда фирмата. Някои от вас вече ги притежават, а други мечтаят за тях. Красиви и удобни. Фирма Станков ги твори за вас. Фирма Станков. Телефон 25 86 73 по Журище. Очакваме класирането, а до тогава ще ви припомня регламента на играта Петте сфери. Дами и господа, за първи път тази вечер наградата на Петте сфери е не от 500 до 1500 лева, а забележете, от 1000 до 3000 лева. Желая успех на участниците, а ето и класирането. На първо място с 2670 лева е Георги. На второ място е Радко с 2000 лева. Трета е Нели с 1750 лева и на четвърто място е Вики с 1740. Да видим как ще се развие играта нататък. Както обикновено даваме предимство на състезателя, който е последен в класирането. Вики, заповядайте. Елате при мен и изберете една от сферите. Сфера номер 3. Вики! Вики, направихте чудесен избор. Очакваме следващия. Нели, коя избирате? 5. Сфера номер 5. 2000 лева за Нели. Честито, Нели. Очакваме Радко. Можете да се върнете вие на своето място. Радко, изберете една от сферите. Номер 1. Избира номер 1. 1500 лева за Радко. И накрая Георги. Коя сфера си избирате? Сфера номер 4. Сфера номер 4. 1000 лева за Георги. Благодаря ви, Георги. Да оставим състезателите да отдъхнат за момент и да направим игра с публиката. Тази игра е предоставена от фирма Братя Келчеви. На вашето внимание тази вечер е универсалният френски прах за пране на Туа, предоставен от фирма Братя Келчеви ООД. С него нямате проблеми. От него ще останете доволни, защото с Натуа прането ви винаги ще блести от чистота. Натуа за ръчно и машинно пране. Производителят на Натуа, фирма Dicom International, е доказала себе си с отличното качество на изделията, известни в цяла Европа. Натуа можете да закупите на едро и на дребно с безплатна доставка. А сега, внимание! До края на месец февруари в магазина на улица Сердика номер 18 в София можете да намерите прах Натуа в разфасовки от 1 и 5 кг с специална отстъпка в цената. Натуа – дъх на свежест. Натуа – аромат на чистота. За контакти София, телефони 58 61 07 и 21 18 95. Магазина на улица Сердика номер 18 и Пловдив 22 41 66, Бургас 68 90 75, Кюстендил 2 74 71. Дами и господа, ако искате вашето пране да бъде снежно-бяло, търсете прахът за пране на Туа на фирма Братя Келчеви ООД.
А въпросът за тази игра с публика е каква е процентната отстъпка от цената на пръха за пране на това, която фирма Братя Келчеви прави до края на месец февруари. Играта с публика ще бъде при най-веселите и най-шумните. Къде са те? Останете прави, искам да ви видя! Останете прави, при вас ще бъде тази игра. И така, нека да дадем предимство на дамите. Нека да чуем каква е процентната отстъпка. Ами 10. 10%. Верният отговор е нагоре, съжалявам. 20. 20, съжалявам, и вие не познахте, верният отговор е надолу. Сега даваме възможност на мъжете. 18. 18, надолу е верният отговор. 15. 15, не се колебайте. Честито, 15% отстъпка прави фирма Братя Келчеви ООД за пръха за пране на това до края на месец февруари. Искрено ви завиждам за това, че цяла година ще имате възможност да берете с пръха за пране, тъй като всичко, което видяхте на количката, е ваше. Още веднъж честито! Честито и от мен. Дами и господа, наближава Денят на влюбените, 14 февруари. Все по-често този ден свързваме и с борбата на човечеството с най-коварната болест на нашето столетие – болестта СПИН. Единственият за сега ефективен начин за предпазване от болестта СПИН остава употребата на презерватив. Фирма Unilink, изключителен дистрибутор на американската фирма Ansel за България, предоставя на вашето внимание презервативите Lifestyles, изработени от най-висококачествения латекс и многократно тествани. Lifestyles са предпочитани от милиони хора по целия свят. Lifestyles – това е качество и сигурност. Lifestyles – това преди всичко е израз на отношение към хората, които ви обичате, към интимно близките ви хора, защото те го заслужават. За контакти Unilink, булевард Евлоги Георгиев, 58, София. Телефони 44 28 62 и 79 90 55. Варна телефон 23 43 92, Пловдив 43 74 06, Русе 23 43 63 и Бургас 3 71 10. А ето и класирането след играта с 5 сфери. Състезанието напускат Георги с 3670 лева и Радко с 3500 лева. Благодаря ви за участието. В трети кръг, дами и господа, продължават дамите. Вики с 4740 лева и Нели с 3750. Желая ви успех във всички игри нататък. А сега е време за бурята Невада. Време е за конкурса за най-интересен костюм. Моля всички костюмирани специално за този конкурс да дойдат на сцената. И така, докато те слезнат, искам отново да припомня регламента на зрителите тук в залата. Вие с вашите аплодисменти ще определите и този път победителя от нашия конкурс. Подгответе се, подгответе се. Тази вечер виждам много участници. Ето един кукер. Можем да репетираме с аплодисменти, ако желаете. Нека да ги посрещнем първо с аплодисменти. Заповядайте на сцената. Изчакваме още един участник. Заповядайте тук на сцената и започваме веднага при това с Цеца. Нека да чуя вашите аплодисменти за първият участник Цеца. Благодаря ви. А сега вашите аплодисменти за кухера Стоян. Следващия участник Махараджали, не знам как да го нарека. Нека да чуем аплодисментите ви за него. Митко, който по нищо не се различава от Майкъл Джексън. Нека да чуем вашите аплодисменти. При това ефектно изпълнение и за Мишока, най-малкият участник в конкурса. Искам да честитя на Митко, Майкъл Джексън в случая, който печели този конкурс и тази вечер ще влезе в бурята Невада. Хайде, Майкъл Джексън, заповядайте в бурята Невада. На всички останали, благодаря ви за интересните хрумвания. Хайде, Мишленце, и ти. Дами и господа, в бурята Невада има 15 000 лева. Участникът има на разположение 1 минута, за да извади толкова банкноти, колкото успее да събере, без да се навежда и без да спира пътя им с тялото си. Но можете да танцувате, ако желаете. Стартираме!
и във всички по-големи градове на България. СИК следва правилото «Ние правим всичко за нашите клиенти». За контакти: София, улица Оборище, номер 7. Телефони 43 08 38 и 46 52 01. Разбрахме какво е разположено на таблата от стените А и Б, а сега е време да разберем коя от двете участнички ще започне първа тази игра. Дами и господа, всяка страна и всяко време има своите герои. Това са хора, на които всички се възхищават, хора, на които младите поколения се стремят да подражават. Точно такъв човек съм поканила тази вечер на сцената на Супер Шоу Невада. Един от героите, аз бих казала героят на световното първенство САЩ 94. Вратарят на българския национален отбор Боби Михайлов, който утре има рожден ден. Добър вечер, Боби. Дами и господа, Боби Михайлов. Много съм щастлива, че приехте поканата ми. Всеки път, когато се прибирам вкъщи и минавам край детската площадка, чувам как всяко малко момченце иска да бъде вратар и да се казва Боби Михайлов. На какво мислите се дължи това? Първо искам да благодаря за поканата и съм много развълнуван от това посрещане. Благодаря на всички. Искам да кажа, че това е много хубаво, че децата отново са запалени и се радвам, че аз и моите колеги с нашето представяне на световното първенство позволихме на децата да имат своите български идоли и това е много хубаво. Да, така е. Върнахме децата към футбола. Искало ли ви се някога вие да вкарате гол? Вие да сте нападател? Да, моята работа е такава, че непрекъснато трябва да спасявам и да ми вкарват голове. Много пъти ми се искало да играя напред и даже много пъти на тренировки играя нападател и не съм много лош. Много добре. Сега е време да разберем кой от двамата участници ще започне пръв играта. Трябва да изберете едно от тези две листчета. Вики. Вики започва първа. Вики, вашето име изтегли Боби Михайлов. Боби, желая ви по-малко топки във вашата врата. Благодаря ви още веднъж за участието. Дами и господа, Боби Михайлов. Разбрахме кой започва пръв играта. Първа ще започне Вики. Сега да разберем какво успял да извади от бурята Невада Майкъл Джексън. Какъв е резултата? Митко успя да извади от бурята Невада 480 лева. 480 лева, защото е танцувал през останалото време. Вие сте почитател на Майкъл Джексън, така ли да разбирам вашия костюм? Да. А знаете ли песните му? Да. Благодаря ви за участието, Митко. Приятна вечер. Продължаваме играта на двете стени, дами и господа. Вики, вие първа трябва да изберете една от двете табла. Страна А. Избирате стена А, за вас ще работи Мирела, за вас остава стена Б и Ива. Искам да ви кажа, че тази от вас, която първа отвори трите табла с инициалите на застрахователна компания СИК, е победител. И така, Вики, започваме. 3. Черешки. 5. Черешки. 13. Черешки. 7, Ива. Черешки. 16. Застрахователна компания СИК. 2.
Черешки. Резултатът е 1-0. 12. 12. Черешки. 13. 13. Застрахователна компания СИК. Дами и господа, резултатът се изравни. 19. 19. Черешки. 16. 16. Черешки. 6. 6. Черешки. 15. 15. Черешки. 10. 10. Черешки. 9. 9. Черешки. 5. 5. Мирела. Черешки. 19. 19. Иван. Черешки. 11. 11. Черешки. 11. 11. Иван. Черешки. 15. 15. Черешки. 4. 4. Черешки. 8. 8. Черешки. 18. 18. Черешки. 17. 17. Черешки. 20. 20. Иван. Черешки. 1. 1. Черешки. 8. 8. Черешки. 9. 9. Черешки. 12. 12. Иван. Черешки. А вие можете да подсказвате. Кажете ви. 7. 7. Черешки. 6. 6. Черешки. 18. 18. Черешки. 3. 3. Черешки. 20. 20. Черешки. 1. 1. Черешки. 4. 4. Черешки. 17. 17. Застрахователна компания СИК. Застрахователна компания СИК ви гарантира сигурност. 2. 2. Застрахователна компания СИК. 10. 10. Застрахователна компания СИК. Дами и господа, резултатът е 3 на 1. Победител в тази игра е Нели. Нели, вие първо отворихте инициалите на застрахователна компания СИК и се класирате за четвърти кръг. Вие спечелихте в тази игра. Заповядайте за първа състезателна катедра и изчакайте там участието си. Вики, за вас играта приключи. Все пак, вие завършихте трети кръг. Да видим какъв е резултатът ви до момента. Дами и господа, Вики ще си тръгне от тук с 8590 лева. Вики, много добре се представихте. Благодаря ви за участието. Заповядайте отново при нас. Последвайте Свилена. Дами и господа, зимата ни изненада. Това е фразата, която често използвахме тези няколко месеца. Наистина имахме една чудесна зима с много сняг. Но сигурно съм, вие ще се съгласите с мен, че пролетта наближава. А това, което ще видите, е свързано с хубавото време. Плетени столове и маса от бамбук с стилни орнаменти от фирма Буйко. Удобни и здрави мебелите от бамбук и ратан ще създадат във вашия дом, вашата вила или градина един екзотичен кът за почивка. В магазините на Буйко ще намерите и над 700 вида красиви плетени сувенири. Фирма Буйко предлага и изящна керамика, от миниатюрни статуетки до красиво изрисувани вази, саксии и кашпи. Истински произведения на изкуството. Стоките на Буйко ще намерите в ЦУМ и в сувенирния магазин в подлеза на НДК. Всичко, което си пожелаете от бамбук и керамика, ще намерите при Буйко. За контакти
София, булевард Прага, номер 28. Телефони 51 71 21, 51 79 07 и факс 52 12 67. Пловдив, улица Енисей, номер 2. Телефони 76 32 14 и 76 39 75. Дами и господа, това е финалът на трети кръг. Ще се видим след малко. Здравей, мамо! Първият ми работен ден мина успешно. На какво е заприличал? Толкова е мръсен. Малко мръсотия, голяма работа. Ти на това казваш малко. Сваляй всичко. Новият още по-добър Тикс има 50% повече ензими. С двойното си действие изпира, навлизайки дълбоко в тъканите и премахва лошата миризма. Придава ново дълготрайно ухание. Татко, тръгваме. Толкова е чист. Но не благодарение на теб. Тикс премахва следите на деня. Висококачествени ценни продукти за вас. Проктър и Гембъл. Какво чувам? Простуда. А може би грип? Какво да му дадем? Да видим. При простуда и грип Колдрекс. Колдрекс, разбира се. Колдрекс отпушва носа и облегчава дишането. Колдрекс понижава температурата и успокоява болката. Той съдържа витамин С, който укрепва организма. Колдрекс. Бързо и ефикасно облегчение при простуда и грип. Ето ни отново заедно, но вече в четвърти кръг на Супер Шоу Невада. До мен е финалистката Нели. Предстои ни участие на Великолепната седморка. Великолепната седморка и Супер Бинго София. Великолепната седморка, дами и господа, има 7 банки. На 6 от тях безразборно са разпределени сумите от 1000 до 6000 лева. На една от банките е символа фалит, но този фалит не влияе върху резултата на участничката до момента. Нели ще избира номера на банка, ние ще сумираме резултата й. В момента, в който спора достигне 10 000 лева, но не по-малко, тя може да прекрати играта, но може и да продължи. В случай, че реши да продължи, сумата от 10 000 лева ще умножим по първата цифра на отворената от нея банка. В случай, че банката с символа фалит е отворена до 6-та отворена от нея банка, Нели ще загуби сумата спечелена на Великолепната седморка. А ако банката с символа фалит остане последна неотворена, резултат от Великолепната седморка ще умножим по 2. Започваме. Нели, трябва да изберете първата банка. 3. Банка номер 3. Отворена е сумата 4000 лева. 6. Към 4000 прибавяме 3000 и така резултатът е 7000 лева. 5. Банка номер 5. Към 7000 прибавяме 6000 и така резултатът е 13 000 лева. Започваме да умножаваме. Продължавате ли?